В отделението по хирургия на МБАЛ Доверие се извършва целият обем от хирургични операции при заболявания на предната коремна стена, стомаха, тънкото и дебелото черво, апендикса, жлъчния мехур и жлъчните пътища, черния дроб, панкреаса и млечната жлеза. Иновативната и модерна апаратура в съчетание с високия професионализъм на екипа позволява да се извършват лапароскопски 3D и роботизирани операции, както и конвенционални хирургични интервенции при херни, доброкачествени и злокачествени тумори, язвена болест, рак на стомаха, тумори на коремната кухина и тумори на млечната жлеза. Намираме се в отделението по хирургия на медицински комплекс Доверие, а наш любезен домакин е доктор Орлин Томов. Здравейте! Радвам се, че ни приехте при вас, въпреки натовареното и забързаното ежедневие. Започваме направо на въпросите. Споменах, че сме в отделението по хирургия. Какво могат да намерят пациентите в медицински комплекс Доверие? Кои са манипулациите, които извършвате тук? Хирургичното отделение на болница Доверие се работи цялата гама хирургични интервенции, свързани с заболявания, както доброкачествени, така и злокачествени. Заболявания на жлъчно-чернодробна хирургия, холеритиазата е проблем, който е неизменно част от нашата ежедневна работа. Заболявания на стомаха, на тънките и дебели черва, както доброкачествени, за съжаление много по-често са злокачествените. Заболявания, свързани с дефекти на коремната стена, така наречените херни, и дефекти по типа на херните на диафрагмата. При нас се лекуват и пациенти с доброкачествени и злокачествени заболявания на млечната жлеза, това по-често са жени, разбира се. И пациентите са както планови, така и постъпили по спешност и от София, и от други краища на страната. А успяхте ли да се върнете към старото нормално предвид COVID-обстановката, спирането на планови операции, само такива по спешност? Всички преживяхме много тежки времена и кризи и пациентите се притесняваха дори самите те да посещават болнични заведения. Това е факт. Цялата пандемична обстановка оказа невероятно, за съжаление, негативно отношение върху здравето на хората, защото спешната дейност не беше спряна, но при плановите, пациентите, които се нуждаят от планова, оперативна, диагностична, каквато и да е медицинска помощ, страха от достъпа до болничните лечебни заведения и боледуването от COVID-инфекцията направи така, че при повечето хора се забави доста диагностиката, съответно необходимото лечение също идва на един по-късен етап. И пациентите, които идват при нас до ден днешен, са пациенти, които се лекуват диагностицират и лекуват с закъснение. А целият този период на стрес, на може би незнание, какво може да им се случи, посещавайки болничните заведения, виждате ли днес, 2 години и половина почти по-късно, да се е променила здравната култура на пациентите, защото всички знаем, че ние българите не сме от хората, които обичаме да посещаваме лекар, не се грижим за здравето си, което не е черта, с която да се похвалим. И стигаме при вас, за съжаление, на финалната права, когато нещата наистина вече изглеждат много зле. Не мога да сложа пациентите под този знаменател. Има хора, които се грижат за това да провеждат профилактични изследвания и да търсят помощ на време, но за съжаление голямия процент пациенти са такива, които идват и търсят помощ доста късно. Плюс това в нас профилактиката е нещо, което не е на, говоря глобално за България, не за конкретно за София. Профилактиката е нещо, което явно не е на дневен план.
Което е много тъжно. Малко хора знаят, че при навършване конкретна възраст трябва да отидат да си направят изследвания, да се пуснат кръвни изследвания, да се направи ултразвуково изследване, да се консултират със специалист, неща, които отнемат минимално време, минимални разходи, както за системата на здравеопазване, така и последствие при тях, защото не всичко е изцяло за сметка на държавата. И всъщност ние после лекуваме цялата здравна система, лекува скъпо едни болни, много често с закъснение. Да, което е най-тъжно и статистиката, за съжаление, го показва. Ние като здравна телевизия обръщаме наистина особено голямо внимание на превенцията и още повече на нещо, което, както казахте и вие, отнема няколко минути, но всъщност се грижим за здравето си. И да си поговорим малко какво се случва в медицински комплекс Доверие. Вие разказахте кои са основните неща, които правите, но съвременната медицина вече е толкова напреднала, че методите на лечение са много различни. Кои са те и какви са при вас и могат ли да съперничат, така да се каже, на тези по света? Медицината до такава степен се развива в последните години, че тя продължава да се развива непрекъснато. Излизат все по-нови нови методи за диагностика, за лечение, апаратура, техника. Че в момента почти няма заболяване, което да не може да бъде започнато лечението му с съвременните методи на мини-инвазивна хирургия, не само в коремната хирургия, в други специалности. Апаратурата, която се използва за едновременно хемостаза, рязане, е нещо, което намалява интраоперативното кървене, води до много по-бързо възстановяване, скъсява периода на оперативната интервенция. Възможностите за с все по-доброто развиване на инструментариума, с който се работи, също дава възможност за едни много по-кратки срокове за възстановяване, по-малка травматичност и по-бързо връщане на пациента към нормалния му ритъм на живот и семейство и общество. Много от пациентите се вълнуват и е важно за тях какво се случва с тях не само при приема в болничното заведение, какво се случва с тях и след оперативното лечение, какво могат да получат пациентите при вас като допълнителна, как да кажа, след оперативна грижа. В лечението на един пациент е много важно да се разбере, че всъщност пациентът влиза през вратата, запознава се с лекаря, съобщава своите проблеми и в хода на неговия преглед става ясно този човек от какво има нужда. Какви диагностични изследвания, какво поведение, може ли да се лекува консервативно, т.е. с медицински, с лекарства или с диетичен режим и т.н. или има нужда от операция. Ако има нужда от операция, се постига едно разбиране с пациента и на него трябва да му стане ясно, че всичко това нещо зависи не само от това ние да извършим нашата част от работата, но и той след това да спазва стриктно нашите указания. Операцията не е лечението на пациента. Операцията е част от лечението. Операцията понякога се извършва след предварителна подготовка на пациента. Минава самата операция, след това има грижи в ранния следоперативен период за пациента и този пациент не е пациент на хирургия по време на операцията или до изписването. Този пациент остава и това много хора не могат да го разберат, че този пациент остава наш пациент и занапред. Защото особено при злокачествените заболявания е важно да не се прекъсне връзката на пациента с лекуващия екип. Да, може да се наложи да се провежда следоперативно лечение,
особено при онкологичните заболявания, но връзката с лекуващия екип не може да се, не бива да се прекъсва, защото този пациент подлежи на проследяване, не следва конкретни неща във времето и когато той разбере, че винаги може да дойде да се обърне към лекуващия си екип, това има много по-добър резултат като резултат от цялостното проведено лечение. Много ви благодаря за този разговор. Надявам се да сме били полезни за нашите зрители и, както се казва, да идват по-рядко при вас. Аз също се надявам да сме били полезни. Много ви благодаря.